Волф 114 мм, производител K плюс G Ветер, Германия. Диаметъра е 114 мм на решетката отпред. В случая тук имаме и клиента явно някога се е поръчал и обезжилващо устройство. Сериозен е приемния бункер. Тук 2 касетки и половина могат да се вкарат месо. Автоматичен избивач, който изкарва шнека напред. Имаме гресьорка тук и съответно ключа за пускане. Машината е изцяло нераждаема. Заводски обновена от ММ сервис с 1 година пълна гаранция. Цена на машината 5500 евро плюс ДДС към днешна дата 7 януари 2026 година и е готова за експедиция към момента. Казваме, че това е цена в момента, защото в графа заводски обновени машини преди години има цени, които отдавна и моделите не са актуални. 5500 евро плюс ДДС с доставка, монтаж, проби, обучение. За този модел машина и тия екстри говорим за изключително добра цена и високо качество на машината. Тук тази машина може да мели и замразено месо, което е преимущество.